Здравейте, приятели! Значи искам да направя едно кратко видео. Взех си от Турция една ланта-рама от Асистан Детектор. Значи направим впечатление, че наистина откъдето мини примерно над метал, наистина багетата се завърта. Преди това съм пробвал 3-4 такива багети. Аз бях преди това доста скептичен. И все още съм скептичен към други багети, но тази ми направи голямо впечатление и рекох да направя едно видео тестово, за да видите сами как се държи, когато се мини над метала. Значи тук сме на едно местенце и тук тази чешма някои от вас може и да я знаят, сега няма да уточняваме. Така, да видим как се държи. Включваме апарата. Така, значи апарата има няколко честоти. Ние понеже за монети да кажем, нали, правим го на 15 кГц. Апарата има 1 кГц, 500 Хц, 100 Хц надолу за по-дълбоки метали, нали, по-събрани. Има и 40 кГц, 60 кГц за по-дребни златинки, примерно, самородки и прочее. Тук имаме и това нещо се слага, когато търсим кухина. Ето тук пише бошлук или кавити. Значи това се сваля, метал, слага се това и търсим кухина. Така, ние няма да търсим кухина. Така, да видим как се държи. Включихме го това нещо. Да проверим сега с апарата. Така. Значи, както виждате, тук е едно рандом място. Не сме идвали, нито е копано. Да проверим. Дигаме и варим напред. Така. Оп, тук се завъртя. Значи не очаквайте да се въртя така като хеликоптер, като някои фалшиви видеоклипови. Просто това нещо да направя така е достатъчно. Казва, че има метал. Да проверим. Значи тук беше се завъртял някъде. В рамките на 1-2 квадрата търсим. Да, тук има някакъв метал. За мен е желязо. Разживо желязо за мен. Продължаваме едно от едно. Да тръгнем в обратна посока. Така. Варим насам. Извъртаме така. Вървим. Оп. Това е достатъчен сигнал за метал. Да проверим. Его де. 2 от 2. Минали ни пропуска. Да сменим траекторията надолу. Оп. Да проверим тук. 3 от 3. Попадаме се на цветни сигнали, само да ви кажа, че уреда няма дискриминация, не са подвеждайте. Може и да фане желязо. Препоръчвам, нали, по-чисти места, такива, които се съмнявате, нали, да ги проверите. Не е за много замърсено селище, така да ви кажа. Така, да проверим надолу. Защото има хора, дето казват, моят уред отива само на злато. Няма такова положение. И на минерал може да иде, и на метал може да иде, обаче точно този модел на минерал не отива. Така, нали, се казва производителя. И наистина не ми се е случило за това е минерал. Тук ма върти насам. Оп. Това е достатъчен индикатор за някакъв метал. Ето, желязо. Както казах, няма дискриминация. Да намерим още един-два. Варим се и тъй. Да, ето като завъртя, ама доста слабо. Или е малък метала. Да, не може да го хване. Може и това да е видял. Ниже е желязо и така. Да намерим още едно. Оп. Тук се завъртя. Ето де. Значи, искам да кажа, че минали не пропускат. Затова ми направи впечатление, викам да направя един видеоклип.
Да, за мен това е желязо. Няма какво да го купаем. Ами, това е, приятели, от мен. Аз съм много доволен. Препоръчвам ви го горещо. Плюс това в Турция, като се продава, производителя казва така: ако минеш отгоре и пропусне метал, връщаш багетата. Той така го продава. Ако не намира метал, го връщаш. Значи той толкова се доверява на собствената си изработка. Видеото е толкова и до нови срещи.